двата отбора се намират в много добра форма. Мисля, че под ръководството на Жозе Мориньо Реал играе много силно в защита. В атаката имат разполагат невероятни футболисти. Все пак ние сме домакини, което ни дава предимство, макар и съвсем малко. Няма да променяме нещо в играта си специално за този матч. Жозе Мориньо добре знае това. Ако тръгна да прави промени, всички ще помислят, че се страхува. Надявам се да се получи интересен матч и да радваме нашите привърженици. Мориньо е един от най-добрите треньори в света, а Реал най-силният тим на контратака в момента. Intentamos tornar así, o intentarem tornar así. Всички очаква към него спектакъл. Противопоставяне на два стила на игра. И на светство през развитие. Кой ще спечели дерби? Барселона с 2-1. Opción aquí ya valió за Barcelona. Gol en Barcelona. Какъв резултат? Мало дума. 2-1. 5-2. 3-0. 6-1. Много убедително. Ами с Мадрид ги победихме 6-2, сега са 6-1. Какво може да противопостави Реал? Мисля, че ще бъдат прибрани своята половина и ще опитат да контратакуват.
се търсят начин да изненадат Барса, но в момента тима на Гвардиола е по-добър. Реал тоже хорошая команда. Реал също е добър отбор. Жозе Мауриньо е много добър треньор. Аз обаче обичам Барселона и мисля, че Тимур ще спечели. От души я болею за Барселону, все-таки я думаю, что выиграет Барселона. Кой ще вкара голове? Меси и Инеса. Меси Витя. Меси ще вкара 3 гола вие. Това. Кой е любим футболист? Меси и Чави. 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 Барса винаги е бил по-добри отбор. Пасер спасибо. За домакините моментът беше специален. Барселона посрещна Реал Мадрид на Камп Ноу за връх 111 годишен от основаването си. 20 титли в лигата, 25 купи на краля и 3 европейски клубни трофея. Това са може би най-ценните сред множеството отличия в клубната витрина. Каталуците се представяха успешно срещу Реал у дома. В последните 26 години тимът беше загубил само 3 пъти на Камп Ноу и бе спечелил 18 мача срещу вечен съперник. Стадиона отново беше пълен до края предел и 100 000 души, както и милиони пред телевизорите, очакваха зрелище. А на терена определено имаше кой да го предложи. Суперзвездата на Барселона Лео Меси бе в невероятна форма. Аржентинеца бе вкарал 67 гола в последните 67 официални матча и 15 попадения в последните 10 срещи на Барселона. Меси имаше 7 гола в 8 сблъсъка с Реал Мадрид в кариерата си. Само Самуел Етуо бе отбелязал повече на идея. За някой като Давид Вия предстоеше първо участие в суперсблъсък. По-рано през сезона нападателят бе индиректно обиден от треньора на Реал Жозе Мауриньо, че струва много пари, а не вкарва достатъчно голове. Вия бе отбелязал 5 пъти във вратата на Реал с екипите на Сарагоса и Валенсия. Предстоеше му да го стори и с този на Барса. Капитана Карлес Пуйол бе пред 12-то си участие в El Класико, само едно по-малко от рекордьора в клубната история Мигели. Играчи като Шави и Иньеста също имаха солиден опит в срещите с злешния съперник. Ако Барселона спечелеше, треньора Жозеп Гвардиола щеше да стане единствения наставник в историята, триумфирал в първите си 5 мача срещу Реал. Гвардиола нямаше загуба от мадридчани нито като играч, нито като треньор. Реал пристигна на Камп Ноу като лидер в класирането, с точки повече от Барселона. Тимът нямаше поражение в различните 19 официални мача, откъдето Жозе Мауриньо застана начало на отбора. Мауриньо никога не бе постигнал победа на Камп Ноу, където в средата на 90-те прекара 3 години като преводач и помощник в Барселона. Отборите на португалеца бяха постигнали 2 равенства и 3 загуби на стадиона на предстоящия съвет. През миналия сезон специалистите се изправи общо 4 пъти срещу Барса начало на Интер в Шампионската лига, където на полуфиналите неразборите отстраниха испанския тим. Преди матча Мауриньо обяви, че равенство на Камп Ноу би било добър резултат за Реал и че двубоя е важен, но не е решително за титлата. В типичния си стил португалец се опита да внесе напрежение, изтъквайки, че Барселона се чувства по-добре под ръководството на съдията Едуардо Гонсалес Гонсалес. В този момент баския репер, потомствен арбитър, чието дядо е ръководил 3 издания на El Класико, бе участвал в 2 дербита, завършили с победи за каталуците с резултат 3-0. Докато щеше да се окаже в последствие, не съдията беше виновен на Мауриньо. Суперзвездата Кристиано Роналдо бе в основата на успехите на Реал.
От началото на сезона Португалец имаше 14 попадения. Историята на клуба е единствен и от Депол с Нюзо бе отбелязал повече в първите 13 години. Ако караше на Барса, Роналдо щеше да постигне своя гол номер 200 в професионалната си кариера, включително и с португалския национален отбор. До този момент полузащитника не бе отбелязал във вратата на каталунците. Очакваше се Мориньо да започне с обичайния си състав, или както в Мадрид го наричат 11-те, които носят радост. Тази титулярна 11-торка бе спечелила 19 точки от 21 възможни. Надявно обаче това не стана. Очакваше се Гонсало Игуаин да води атаката. Аржентинецът бе вкарал доброто на Барса в 5 мача и имаше 9 гола от началото на шампионата. Впоследствие се оказа, че нападателят страда от дискова герния, а срещу Барса на терена излезе непостояние от началото на сезона Карим Бензема. Икер Касиас бе запазил вратата си без гол само в 2 издания на Класико от Барселона. Отново го чакаше труден мач. От двете страни на терена на Камп Nou една срещу друга застанаха две футболни идеологии. Привържениците на играта по цял свят видяха едни от най-добрите футболисти в момента. 11 от играчите взели участие в двубоя, бяха в състава на Испания, спечели световната титла през лятото на първенството в Южната.